Гледам, някои си се пекат на морето, други се пържат на Националния тенис център, който е домакин на Гранд Слема на Интерактив тенис, VMAX Open. И така, нека да пристъпим към жребия, като първите двама поставени, ето може да ги видите вече тук, са Марк Хаджижеков и Радо Владимиров. Сега пристъпвам директно към жребия, като в урната, така да се нарече тази чашка, са третия и четвъртия поставени в схемата. Това е Петю Борисов единия и Светослав Стоичков. Така, сега да видим за позиция номер 9. Така. Светослав Стоичков. Той отива в потока на Марк Хаджижеков в горната част на схемата. Съответно, Петю Борисов отива при Радо Владимиров. Той отива на позиция номер 24. Така, останалите 4 от великолепната осмица са тук. Изкара ги тук от джобчето и в момента ги джуркаме. Започваме да ги теглиме от позиция номер 8, 16, 17 и 25 съответно. Да не гледам. За позиция номер 8 в потока на Марк Хаджижеков и Светлю Стоичков отива Станислав Ников. Доста интересно. Така. За позиция номер 16 отива Мартин Дамянов. Така, горния поток е ясен. Долната част на схемата. За позиция номер 17 в потока на Петю Борисов и Радо Владимиров отива Боян Петков. И последния от осмицата, за позиция номер 25, евентуален четвъртфинал срещу Радо Владимиров, е Атанас Гаджев. Така, продължаваме с останалата част на жребия. Както разбрахте, вече първите 8 са разпределени в схемата. Сега продължаваме с останалите 8, които са в урната. Ще бъдат Едис Батран, Андрей Андреев, Иво Буджаков, Милен Георгиев, Милослав Марчев, Мартин Михайлов, Борис Генков и Симеон Аданов. Така, ето, след като станат ясни тези 16, ще изтеглиме и квалификантите. Така, за позиция номер 4 и евентуален 8 на финал, срещу Марк Хаджижеков, Милослав Марчев. Определено горната... Ето да покажа. Определено горната част на схемата доста интересна. Още в началото ще бъдем свидетели на ожесточени двубой. За позиция номер 5. Всъщност Милослав Марчев е позиция номер 4, а за позиция номер 5 е сега Симеон Аданов. Симеон Аданов има осмина финал, евентуално срещу Станислав Ников. Но да не забравяме, че и квалификантите не са... Така, теглиме, ето. За позиция номер 12, теглиме сега, след това сме 13. Подред. Едис Батран. Еди, тази година не е участвал на доста от състезанията, така че ще е интересно да видим дали се намира във форма. Така да е, със сигурност не се намира във форма, но от него може всичко да се очаква. За позиция номер 13 отива Иво Буджаков. Той ще има евентуален 8 на финал с неговия добър приятел Мартин Дамянов. Така, пренасяме се в долната част на схемата, където на евентуален 8 на финал срещу Боян Петков за позиция номер 20 ще бъде Борис Генков от Пловдив. И тук много интересно,
Очакват ни интересни осми на финали, а дори и още в първи кръг. Но това след малко. За позиция номер 21. Андрей Андреев. Андрей Андреев пък е в потока на Петю Борисов, който двамата са добри приятели, така че и там интересно. Отиваме за позиции, последните две позиции, 28 и 29. За 28 Милен Георгиев. Евентуален осмина финал с Атанас Гаджев. Двамата добре се познават. На Санта Марина играха заедно и в Велинград размениха по една победа. И последния в списъка е Мартин Михайлов. Така. Така, доста интересни евентуални осмина финал ли се очакват. Но разбира се, всичко зависи от квалификантите, които ще кажат последната дума дали това биха били осми на финалите. Така, тук са 16-те квалификанта, които към този момент все още не са ясни, но ние сме длъжни да изтегнем жребия. Доста интересни имена личат в квалификациите. Калин Кънчев, Ангел Стоименов, Кристина Капитанова и много други може би ще изпусна, но определено ни предстоят доста интересни двубои. Тук са 16-те, почваме отгоре надолу. Съответно, първото лище отива при Марка Джижеко, второто при Милослав Марчев и така нататък. И това ще бъдат всъщност първи кръг на основна схема. Така, първо теглиме, първо лище. При Марк отива квалификант 6. Точно така. Опонент на Милослав Марчев ще бъде квалификант номер 2. Симеон Аданов има честта да се изправи срещу квалификант номер 10. Опонент на Станислав Ников е квалификант номер 16. Светослав Стоичков ще се изправи срещу квалификант номер 5. После ще снимаме схемата, импровизираната схема. Така. Срещу Едис Батран се изправя квалификант номер 12. Иво Буджаков ще се изправи срещу квалификант номер 1. Мартин Дамянов ще се изправи срещу квалификант номер 11. И така, горната част на схемата е ясна. Продължаваме надолу. Боян Петков ще играе срещу квалификант номер 9. Тук ще се забързаме, защото в момента се провежда тренировка на Юлия Стаматова. Квалификант номер 8 отива при Борис Ген. При Андрей Андреев, кой отива? Квалификант номер 4. Петю Борисов ще има честта да се изправи срещу квалификант номер 7. Атанас Гаджев се изправя срещу квалификант номер 13. Останаха Мартин Михайлов, Милен Георгиев, Мартин Михайлов и Радослав Георгиев. Срещу Милен Георгиев се изправя Радо Владимиров, разбира се. Срещу Милен Георгиев се изправя
квалификант номер 14 срещу Мартин Михайлов. Често бъркам имената, така че ако някъде съм объркал някое име. Квалификант номер 15, тук доста интересно се подредиха. 13, 14 и 15 и съответно може би остана 16. Точно така. Срещу Радо Владимиров, да видиме се пак. Може и да съм изпълнил. Квалификант номер 3. Значи някъде другаде. Аз съм го изтеглил. Ето. Квалификант номер 3 отива при Радо Владимиров. Ето го, да, квалификант 16, така че всичко е ясно. Нека най-добрия да победи. Очакват ни доста интересни двубои. Заповядайте тук на Националния тенис център. Програмата ще я публикуваме и ще видите кой кога играе. И допълнително ще публикуваме кои двубой ще се играят на Националния тенис център на централния корт, за да наблюдавате най-интересното от случващото се в турнира. Благодаря ви, че бяхте с нас.